И здравейте, аз съм Барто Гейминг и днес играем Skywars в iPlex. Ще има IP-то в долу. И днес тук сме на OutroBG, Лъчи. И тук се казва XX Latis XX. Аре, с този мап нещо не съм го играл, не е много познат. Окей. Значи така, слагам така и така, окей. Кажи нещо, бе, Лъчи. Нещо. Нещо. Yes. Аре, аутист. Дай! Аре, аутист. Аре, аутист. Те ще ми тръгнал с този лъч, бе. Аха. Аутизъм на Макс. Майната ти на бронята. Бронята ми е виновна. Що Това мацка? ще спука. Откъде знаеш? Падам в паялината. Чача, на този искам да видя къде килнах. Ети. Тук има някаква в острова си. Сега ще отиде и ще взема. Има и друг. Всички са си по острите. А не, един се е качил някъде нагоре по дървото и ти се крие. Окей. Така малко нечестно, така подсказвам на нищо. Той има литра! Това на дървото има Тихо, литра. тихо, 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 тихо. Добре. А? Значи той има литра. Нека да има. И е фул айра. Значи, извинете за шума те, къде ги чувате, но просто брат ми е тука. Къде са тея? Не знам, но му обърни внимание на брат си. Единият си е в острова АФК. Еди някой си. Ама Другия чакай. някъде на дървото. Къде е острова? Я не го кажи, че просто малко ще чита, ама да хора ги търса, на мен ми мръзна. Спауна. Значи, извинете за брат ми, но тук, защото той дойде. Още чакай, сега ще направя тук. До твоя остров. Ето, обърни се. Това. Ей там. Не там. Да, това беше моя остров, ей там. Какъв то е? АФК. Той си закупил ранг VIP. Сега ли? Да. То си купува ранг VIP. Аре бе, то умре. То от какво умре? Не знам. Айран му пана. Валят айрани. Пази се бързо, бегай. Скри се някъде. Валят айрани. Той е отгоре ти. Ай, валят айрани между другото. За да си закупиха VIP.
То голема елитра. Надявам се клипа да ви е харесал. Малко загубихме, но просто то с тая елитра. Другите ги разцепихме. Ако искате още клипове да продължавам с Skywars, харесайте клипа и не забравяйте да се абонирате. До скоро!